След посещението на премиера в Украина, депутатите изслушват Николай Денков и военният министър Тодор Тагарев в пленарната зала. От БСП настояват министър-председателя да разясни заявката си в Киев за сключване на двустранно споразумение за сигурност с Украина и дали това означава страната ни да изпрати войска на фронта. Прехвърляме се сега към пленарната зала, защото изслушването трябва вече да е започнало. Виждаме, че парламентарната трибуна е празна. Нека да се прехвърлим, за да чуем какво се случва. Виждаме Не, това е депутат от Възраждане. За момент го приличих на професор Тагарев, но не е той. Виждаме Николай Денков и професор Тагарев на техните места седнали. Да чуем. Вчера на комисия по отбрана постоянно се обръщаше към единия, към другия заместник министър, към третия. Какво ще му кажат от неговия екип, защото той не може да отговори нито един въпрос. Очевидно не е компетентен, очевидно не е компетентен и министър-председателя, но все пак един от двамата да отговори на който се чувства по-малко некомпетентен. Нека да го консултират помежду си. Да отговори на следния въпрос, много прост и елементарен. Има ли към настоящия момент украински военнослужащи, които да се обучават на българска територия, в български бази, български казарми и български съоръжения? Ако има, къде, колко са на брой, а ако няма, съответно, планират ли се в скоро време, в близко бъдеще, такива да пристигнат в България? А ако има нужда от разяснения, понеже въпросът може да е много сложен за въпросите, господа, ще го повторим, ще го потретим, ще обясним, ще им го напишем, ще им пратим пощенски, ще им го пратим по пощата, само и само да разберат и да отговорят. А ако не могат да отговорят, поканете тогава заместник министрите на отбраната в зала, за да може поне някой да отговори. Благодаря. Заповядайте, господин министър. Благодаря. В България е поела ангажимент в съответствие с решенията на Народното събрание и в програми на НАТО да обучава украински военнослужащи. Програмите на НАТО са за обучение, например, по английски език, без въоръжение. Вашите решения предвиждат обучение на украински военнослужащи, включително с въоръжение, което е необходимо. Ние обикновено сме достатъчно прозрачни, когато има такива обучения. Аз се срещах с група, която се обучаваше по английски език във Военна академия. Тази информация предоставихме публично. Дали в момента има такава група някъде, която да изучава език без оръжие, ще ми трябва време. Мога да ви отговоря писмено на въпроса. Военнослужащи, обучаващи се с въоръжение, няма в България. БСП за България. Господин Зафиров, заповядайте. Уважаеми господин премиер, днешното изслушване е по една тема от огромен обществен интерес. Сега тук притеснителното е, че тя беше провокирана от едно изказване на словашкия премиер, което предизвика вълната от реакции и пред нас, българските народни представители, и пред българското общество стои въпросът дали ние, обикновените граждани, щяхме да разберем въобще, че подобни теми се обсъждат в някакви затворени кръгове, както ги определи самия министър Тагарев в едно свое интервю. Защото, господин Тагарев, в това интервю вие на практика не отрекохте, че такава тема е обсъждана и че такава опция стои пред съюзнически страни с цел, както казахте, да бъде държана Русия в неизвестност. И тук, господин премиер, може би не е зле да споделите с българските народни представители, обсъждате ли си и подобни други такива теми в други такива затворени кръгове на други европейски столици. И аз ще ви задам въпрос за подобна тема. В това интервю, господин Тагарев, вие казвате следното. Има обаче европейски държави, които предлагат да обсъждат изпращане на войски за конкретни задачи, но не става дума за изпращане на войски в Украина. Сега моят конкретен въпрос към вас е, коментирали ли сте изпращане на съюзнически войски, в това число и български, на мисия в Молдова във връзка с възникналото ново напрежение в Приднестровието. Благодаря. Заповядайте, господин премиер.
Отново ще повторя, че никога по никакъв повод не е обсъждано и не са поемани никакви ангажименти за изпращане на български войници в Украина. Колкото пъти да зададете този въпрос, толкова пъти ще получите същия отговор. Колкото до решенията на други държави, като Канада, Съединените щати, Франция, Великобритания, те имат тяхното суверенно право да вземат техните решения. Не се опитвайте да пъхнете думи на други държавни ръководители, на суверенни държави в нашите уста, защото именно това е цинично. Единствената причина да го правите е да се опитате да оплашите хората. Съгласно Конституцията на България, никой не може да изпрати войскови части, войска в други държави без решение на Народното събрание. Това го знаете чудесно, така че не се опитвайте да измислите драма там, където няма такава. Включително и в Молдова никой не може да изпрати военни части без ваше решение. Не сме го обсъждали. Да си призная честно,